Едно от най-големите изпитания на 2015 година са местните избори, които ще се проведат през есента. Вероятната дата е 25 октомври. В община Ботевград вече са готови списъците с регистрираните гласоподаватели, които имат постоянен или настоящ адрес поне 6 месеца преди изборите. Във връзка с предстоящите избори през октомври 2015 година, съгласно изборния кодекс, могат да избират общински съветници и кметове всички избиратели, живяли най-малко през последните 6 месеца в съответното населено място. Това е така нареченият принцип на уседналост, което означава, че трябва да имат избирателите постоянен или настоящ адрес в съответното населено място. Ако хипотетично изборите се произвеждат на 25 октомври, то принципа на уседналост влиза в сила на 25 април. През 2015 година, от началото на календарната година до края на април, в община Ботевград не се наблюдава завишаване броя на адресно регистрираните лица спрямо същия период от 2014 година. Ако сравните цифрите, единствено в кметство Трудовец прави впечатление удвояване броя на адресно регистрираните лица. Лично аз го свързвам с адресни регистрации във вилните зони. В никакъв случай не става въпрос за така наречен изборен туризъм. С последните промени в Закона за административно-териториалното устройство на Република България, избори за кметове на кметства ще се произвеждат във всички населени места с жители над 100 души. Промяната, касаща община Ботевград, са селата Гурково и Радодина, където на предстоящия местен вод ще се избират кметове на кметства. До този момент те бяха със статут на кметски наместничества. Проекта на ботевградчани получи сертификат като разработка за пример от Европейската комисия. Тя отличи проекта заедно с още 34 като най-добрите сред подадени 150 младежки проекта в Европа. Проектът носи името "Нека бъда един от вас". Той е реализиран от екипа на Младежкото движение за развитие на селските райони в България. Негов председател е ботевградчанката Йорданка Цветкова. Заедно с заместник-председателят Йонко Додев те получиха отличие по време на официалните прояви по отбелязване на Европейската седмица на младежта в Брюксел. Европейската комисия избра нашия проект "Нека да бъда един от вас" за един от 35 най-добри младежки проекти в Европа. Това се състоя по време на Европейската седмица на младежта, организиран в Брюксел на 6 май 2015 година. Като част от националните събития за отбелязване на Европейската седмица на младежта в Брюксел, Европейската комисия отличи с награди най-добрите проекти, реализирани по програмите "Младежта в действие" и Еразъм Плюс. За тази цел над 150 младежки проекта от цяла Европа бяха номинирани от националните агенции с награди. Всички те са примери за изключително добри практики в тяхната сфера на дейност. Изключително горди и щастливи сме, че нашия проект "Нека да бъде един от вас" е сред тях. На 6 май, по време на политическия дебат, който се състоя на високо равнище, в който взеха участие еврокомисарят Тибор Наврашевич и висши политици и младежки работници от цяла Европа, се състоя официална церемония по връчване на наградите на избраните младежки проекти. Нашия проект получи сертификат като добър проект за пример в категорията "Обучение и работа в мрежи на младежки работници за засилване ролята на младежите". Проектът ни също е отразен в специално издадена брошура, където са отразени всичките 25 номинирани проекта. Като продължение на този проект, тази година ще организираме още един проект "Магията да общуваш". Неговата основна цел е подобряване качеството на работа на младежките работници, които са заети с неформално образование на младите хора с аутизъм в селските райони от Източна Европа. Проектът ще получи финансиране по програма Еразъм Плюс и ще се организира от 31 юли до 9 август 2015 година. Също така тази година нашата организация спечели още един проект по програмата на Европейската младежка фондация към Съвета на Европа. Той е озаглавен "Силни заедно. Младежки
младежко сътрудничество за междурелигиозна толерантност. Провокирани от терористичните атаки в Париж, войните в Близкия изток и нарасналия брой бежанци към България, решихме да реализираме този проект, като неговата основна цел е да събере на неутрално място равен брой младежи, християни и мюсюлмани и да ги мотивира и подготви да работят за преодоляване и за мирно разрешаване на междурелигиозни конфликти в селските райони на България. Покана за участие в проекта и формуляр за регистрация на желаещите може да намерите на сайта на Младежко движение за развитие на селските райони в България www.imdrap.eu. За своята история Младежкото движение има 14 реализирани проекта. От 2009 до сега повече от 500 младежи, основно от Ботевград, са били ангажирани в различни проекти. Успоредно с дейностите екипът е член и на Младежкото европейско движение Мижарк. Деца от детските градини в Ботевград направиха историческа разходка до Козлодуй. Поводът е 2 юни. В следващите минути ви предлагаме и вие да се присъедините към тази разходка. По-голямата част от вас съм убедена, че за първи път се намират на водите на река Дунав, една от най-големите реки в Европа и една от най-широките реки в Европа. Така че днес имате възможността да наблюдавате уникални обекти. Единственият пътуващ кораб музей на Балканския полуостров, намиращ се на една от най-големите реки. Уверявам ви, че при нас визитата ще ви хареса. Деца, някога България е била под турско робство в продължение на 500 години. Ние, българите, сме се опитвали да постигнем своето освобождение и така през месец април 1876 година в Румъния се решава да се организира въоръжена група от хора. Нашите историци наричат въоръжената група от хора чета. Войвода на тази чета става Христо Ботев. Нека да ви покажа как е изглеждал нашият войвода. Бил е много млад, само на 28 години, когато решава да се включи в освобождението на нашата страна. Той организира чета от 205 души българи. Трябвало е да дойдат тук в България с австрийския пътнически кораб Радецки. И така Ботев и неговата чета се качват от пристанище Гюргево на австрийският пътнически кораб Радецки, облечени като градинари, обикновени земеделци. Малко преди да поемат управлението на кораб Радецки и да заставят австрийският капитан да спре кораб Радецки тук на Козлодуйски бряг, където се намираме днес с вас в момента, изваждат от едни големи съдици, които след малко ще ви покажа, своите униформи и своето оръжие. Слизат от кораб Радецки, тук където се намираме днес с вас, на мястото, което самият Ботев нарича в писмата си Козлодуйски бряг, и първото, което правят е да целунат българската земя и да положат клетва от знамето, което носят, и ще се борят със сетни сили, дори с живота си, за освобождението на нашата страна. За съжаление, деца, турските власти много бързо научават, че тук при Козлодуй е слязла въоръжена група от хора. Много бързо са сформирани въоръжени турски отряди, които са имали за цел да разгромят Ботевата чета и да осуетят нейните намерения. И така Ботевата чета на няколко пъти води с турските наемни войски много тежки сражения. Един от тези боеве продължава около 24 часа. Там е убит знаменосеца на Ботевата чета Никола Симов, наречен от нашите историци Куруто. Вместо Ботевата чета да се отправи към Враца и по този начин да помогне за освобождението на нашата страна, за съжаление се налага те да се укрият във Врачанския Балкан. Вие сте минали покрай град Враца, минавайки по пътя за нас. Тогава, деца, при едно от съвещанията на Ботев с неговия щаб, най-близките негови приятели от състава на Ботевата чета, войводата пада пронизан от турски вражески куршум. Това се случва на 1 юни 1876 година. Самият войвода е убит при вторият по височина връх във Врачанският Балкан, връх Камарата, на 1 юни 1876 година, преди 139 години.
Това слага край на Ботевата чета и на нейният героичен поход. Малко по-късно, 2 години по-късно, през 1878 година, ние българите постигаме своето освобождение. Благодарение и на подвига на нашите загинали и дали свободата си за България, сред които е и войводата Христо Ботев. И може би най-интересното за историците по-скоро писмо, писмото, което нашите историци наричат писмо ултиматум, връчено от войводата Ботев до капитана, управлявал кораб Радецки през 1876 година. С това писмо войводата иска да поеме управлението над кораб Радецки и заставя австрийският капитан да спре кораб Радецки тук на Козлодуйски бряг. И до сега в нашата история пише така. Тогава Ботев казва: тук аз съм капитан, тук се слуша моята воля. Така е изглеждал деца и австрийският капитан карал кораб Радецки през 1876 година. Той е бил също млад човек. Бил е също на 28 години, наколкото е бил войводата Христо Ботев. Капитан Дагоберт Енглендер оставя писмени показания за това какво се е случило, когато на Радецки е била Ботевата чета. В тези свои писмени показания капитанът казва, че рядко е виждал толкова енергичен и силен духом човек, какъвто е изглеждал войводата Ботев. Дечица, обърнете внимание на знамето на Ботевата чета. Вижте какъв надпис има: свобода или смърт. Изправеният лъв, символ и досега на нашата българска независимост. Да, миличка. Аз съм Зодия. Как ще запомниш Радецки, на който се намираме, е възстановен със средства на някогашните български деца. Вероятно днес ваши баби и дядовци. И до сега това е единствената по рода си кампания в цяла България. Тя започва през 1964 година. В продължение на 2 години, от 1964 до 1966 година, някогашните български ученици, 1 200 000 български деца, събират средства за възстановяването на кораба, на който се намираме.